Това е Барселона. Всичко копа, лек, път сме да запаваме на габих, но... Ще да запаваме, не. Абе, не се цъпочва. Ай, ги съберем тук. Опа! Аз не знам, някакът там днеско изяда, че това. Страшно. Дани, искам да ми разкажеш, дадоха ли ти на теб апартамент? Не. Както обещаха, че ще ти дадат апартамент. Някаква работа намериха ли те? Да, работя. Дом по... за стари хора. Да. Вече от 2 седмици. Ага. Апартамент не са ти осигурили? Не, не съм осигурили. Тебе обещаха, че ще дадат жилище, обаче не са ти дали жилище. Да, ще живея на квартира, която е на стоеност 300 лева на месец. Плащаш си квартирата, да, като поп? Да, децата, за да мога да имам затрасти. Да. Децата, те, нашия адвокат, е Петър Николов, вече е подал молбата да. За съда. И сега в момента ние ги всъдим, ще те са социалните, които са, явно са подправили подписа на едното заявление. Да. И ще ги съдим, ще сме ги дали на прокуратурата. Обаче те нищо не са ти дали. Нищо не, апартамент, не. Само единствено само работа. Само обещание. Да, само обещание. Обещали са ме, дали ще го дадат, не мога да кажа. Надявам се сам. Ясно. Ами ние няма да оставим нещата така. Ние сме се заели вече и двамата адвокати. Един е с, по прокуратура и такива по административен път, другия да дела децата да се ти върнат. Сега тук ти даваме дарение и вече това са православна, от православната църква. Дават. Православно братство, слово и дело от името на българската православна църква. Как се казва, че? Отец Богдан. Отец Богдан. И това е и мой съратник. Един от анонимните. И мой съратник. Това е Даня, на която отнеха трите деца. И още нищо с апартамент се осигурили. Нито, само единствено само работа. Да 300 лева си плаща найем като поп и още децата не са и върнати. Така че не вярвайте на манипулациите по телевизията. Благодаря ти, Дания. И сега ще ти дадем останалите дарения, ще ти ги качим догоре.